Този епизод на Арена Подкаст достига до вас с подкрепата на автомобилната марка GWM. Здравейте, зрители на Арена Подкаст с поредния ни епизод. Днес в нашото студио е една легенда на българския и световния спорт. Казвам добре дошъл до камината на двукратния олимпийски шампион по борба Армен Назарян. Армен, здравей и благодаря, че прие нашата покана. Здравейте. Радвам, че съм гост на Арена Подкаст, да. Първо да кажеш как си? Благодаря, добре съм. Малко, как да кажа, че като нас известни личности всеки питат какво става борбата, защо така стана. Аз нямам отговор една година. Трябва да се мисли диалог, да се направи децата, да се тренират, да се борят, защото не знам, заради политически или заради това правата, които се направиха нова федерация, ядосам се, че няма успех, боли ме всичко, защото едва ми държиме все как с резултати до, например, до Париж Олимпийски игри. До европейското даже миналата година имаше резултати. Да, лошо, че има спад много силно и борбата е един най-традиционна в България. Най-успешна, че винаги носи успех. Българската народа се радва наши успехи. Момента са като геноцид, да те кажа, че трябва да се направи нещо, да се мислим. Добре, но това вече става една година, откакто избраха Станка Златева за председател и нищо не се случва като диалог. Аз поздравих Станка Златева и пожелавах, че младите поколения да се продължават да се поддържат наше име и резултати, цяла България да се гордееме, че участваме в световна нива и имаме някакъв успех. Не някакъв, той беше най-хубавото успехи, отборни, станали сме втори, трети, първи, всякъде. Сега не виждам наши млади поколения къде ще се борят и с такава конкуренция, как ще... Ние сме под нулата. Трябва да минимум 5-6 години да развиваме нашия спорт. Добре, но тя каза, поемам борбата от дъното и целта да я изкача. В същото време имаме двама олимпийски шампиони 24-та година. Чакахме 20 години тези медали. На европейското имаме двама европейски. При Христо Маринов много пъти съм го писал колко много медали се спечелиха за този период. Значи борбата не мисля, че е точно на дъното. Поне на ниво национални отбори. Аз дъното го казвам, защото тези наши олимпийски шампиони, които в момента не се борят, и това е минус, защото те нямат конкуренция. Няма да има България конкуренция, няма да има млади таланти да стигнат до тази ниво, да се борят и те да вземат след тази поколение медал. Затова казвам, ние сме дъното, защото да се равниме и трябва да се пазиме наши, какво да имаме. Имаме и европейски шампион света. Кирил Милов най-върха. Той е млад и той на всички олимпийски шампиони, световни шампиони. Той трябваше да миналата година да се участва и европейски, и световна, и ако да пропусна тази година, ти знаеш каква кауза са. Значи, да не се бори европейски, той няма право да се бори и световното. Вие знаете. Идва още по-зле. Има квалификация за Олимпиада. А той една година, като не се борил, той не знае къде се намира. Иначе ние знаеме, че той е силен. Трябва да се пробва някъде. Много ще молям да пуснат да се борят наши деца. Няма значение на кой отбор, ама да се борят. Иначе така отиваме, нищо не правиме. Значи тя се изказва постоянно срещу натурализираните състезатели. Каза, ето сега Семен дойде, стана, взе медала и ще си тръгна след време. В същото време ти си в България цял живот, семейството ти е тук. Значи може и така да се развиете при Семен нещата и при Магомед, знае ли човек? Това дума натурализирана, аз вече 30 години се чувам, защото и аз бях така, като първо дойдох да помагам България и той тогава имаше много силни борци.
Покрай мене се бориха, момчета взеха медали, световни и европейски. Аз няма да сега всички да кажем, сега в момента управителен съвет Иво Ангелов и той беше с нас, Николай Гергов, Явор Янакев, те всички са имат Христо медалисти. Маринов, да. Пламен Петров, там, аз да не говоря, че всички бяха покрай Точно, мене, се станаха много силни. Дори те са го казвали, че покрай Аз- тебе са израснали. Затова са доказано, че трябва да се борят с силните, да се печелят и те да опит, да се борят на световна нива. Не е само в България да станем шампиони и да се пляскаме, че правиме нещо. Ние говориме за борбата, която е световна нива. Точно това е, като се върнем при управлението на Станка в последната година. От всички световни първенства миналата имаме един сребърен медал на Юлиана Янева и до там много от кадети юноши отпадаха още първите срещи, то с технически туш или с туш. Просто при подрастващите явно е проблема. Да, ние имаме там проблем и юношите имам проблем и като имаме мъжката националния отбор, там има най-много резултати, те трябва да се борят с тях, да можат да вземат опит. Все пак така се развива борбата. Борбата да тръгнеш да направиш, той не може от улица да хванеш и да кажеш, ела да те уча хватката, ти ще станеш шампион. Той трябва години да минава. Има хора тук 15 години тренират, нямат запитайка. Нямат медали на европейски и на световно. Затова казвам, че още по-рано да го хванат, да се борят с силните борци, да вземат точка поне, да се верват, че може да надвият другите държави, не само България. В същото време самата Станка Златева дълги години е треньор, има си клуб. Какво и пречеше на нея да създаде поне една буркиня за тези години? Аз просто не знам. Само искам да кажа, че вече една година, както тя е избрана, ние всички мислехме, че ще правяме нещо в борбата, ще развиваме детски, юношки школи и така нататък. До момента не мисля, че някой мислят за това резултати. Виж, че даже в момента нямаме национални треньор. Не, че нямаме, ние не искаме той или други. Имаме 4 на класическия стил. До там стигна. Ама какво пречи треньори всеки да влиза да се покажат сега? Аз съм бил треньор, работил съм в националния отбор. За мен е хубаво, че някой да дойде да помага за нас да имаме успехи. Няма да ни пречат, само ще помагат дали е психически влияние на състезатели децата или може така е. Трябва да всеки да има свой треньор Точно това и да отговорят на категориите. Да. Това е основното желание на Семен и на Кирил да тренират с личния си треньор и с него на състезания. Точно това искаше самата Златева като състезателка. Тя защитаваше Щерев. Да. Но тогава, помня, държавата, Министерство на спорта и даде на нея финанси, за да се подготвя в Азербайджан при Щерев, защото така искаше само и само да се бори за България. А сега тя пречи на Семен и на Кирил заради Суслан Фарниев. Какво толкова им пречи този човек и треньор на тях всичките, според теб? Аз не мога това да отговоря, защото Суслан Фарниев, той треньор на Семен Новиков и Кирил Милов и треньор на ЦСКА, може да го оставя да докаже човека, че иска да работи. След това, като няма резултат, няма да стои една година. Например, едно европейско, едно световно. Той ще докаже, че иска да работи и работи такъв правилен път. Ние едно време взехме Сапунов. Благодарение Гриша Ганчев толкова успехи имах. Взехме Сергей Мурейко, Сапунов, Анатолий Гудия, Да. Паслара, там Цопа, всички чужденци, които сме взели, да не говорим за Тарек и за Елис Гури и до момента Семен Новиков, всички чужденци са... Ма те много от тия хора и в момента са си в България и работят за българската борба. Да. Добре, имаше наскоро организиран протест срещу ръководството и ти беше на него. Как така видя нещата? Да, искам да има
справедливост, децата защо ни влизат в залата да тренират, защо ни пускат треньори, така е, къде стига наши успехите, които ни очакваме в България да има успех. Трябва някой да се отговори тези въпроси, що само да вземеш властта и да седиш, не става така. Трябва да се работи. Да, само Аз да казваш. не съм политик, обаче за мене боли борбата. Нормално всички, които обичат този спорт, ги боли, защото една година само Защото скандали. ако унищожаваме борбата, да правим нищо и ние сме покрай тях, да се кажат, виж, борбата винаги има скандал. Защо трябва да има скандал? Трябва да има диалог, да сядаме, да говориме, да даваме шанс един други, да се помагаме. Да няма такива ти си крив, ти си чужденец, ти си класик, ти си свободен. Не трябва да има това. Защото федерация е една. Не може да се разпределиш, ти можеш, ти не можеш. Не може... Както Батвалио Йорданов, виж, той почетен президент федерация. Той колко години доказан човек. Така и Братан Ценов, така и всички треньори. Що не? Обаче така не можеш да работиш, да сложат от някъде и да кажеш да ела да работиш с тях. Ти трябва първо да се свикваш с тях. Това дори на Стоян Добре виждаш Сега, подадост. кой да дойдат други треньори, не може да поемат ЦСКА, защото те при тях не се тренирали. Как ще правиш така? Ти поне трябва да вземеш поне помощник от ЦСКА, който разбира децата. Да, още повече като цели отбор от класическия стил, ти от ЦСКА равно погледна. Да, и сега може ли да, например, да идват от Славия или Левски, няма значение от Кюстандил да каже аз съм треньор. Няма как да стане. Това вие знаете, хората треньори не се забравят. И първи и втори треньори, личните треньори. Те създали и това нещо пирамида. Не може после края да ги пускаш да кажеш кой искате да правите, дайте ме резултат. И стават. Постоянно такива коментари правят, нали, те им забраняват на Кирил и Семен, обаче самите те си казват, че тяхно желание е да си тренират с Ослан. Никой не им казва. Некъде да тренират. Защо ни трябва да тренират? Защото може с Ослан влияе много хубаво за тях. Ето, човек е доказал, например, последните години, некъде да оставят да работи една година, ако да не устроя, няма успехи, тогава да говориме. Ние ни даваме шанс и говориме така. И аз мога много неща да говоря, докато не е доказано това, че не работи човек. Сигурно, ето днес гледах клипове, беше качил с Ослан и с тренировките на твоя син Еди. Сигурно и седи си говорите за начина, методиката му на работа. Аз искам с Еди да тренирам, ама той като мене приеме друго, това не може. Аз мога друг влияе. Например, психически, професионален подход мога да кажа някои неща да направи още повече. Както заговорихме за него, дълго време отсъства заради контузии, операции. Започна прекрасно кариерата му с 2 европейски титли. Сега как е? Свалил килограми вече? Ами да, влиза леко, той вече съзнава какво загубил тези 2 години и знае, че не е лесно борбата. Той имала и контузии, той се преживял с контузии, с конкуренцията, с Азербайджан, къде е кларификацията, с Турция, къде не ги пусна, защото там същото и политика. Арменците нямат шанс в Азербайджан да ходят, да вземат медали, не знаеш. Още сега, както цял свят се воюва. То жалкото и дори за легенда като Садолаев, виждаш, че на него не му разрешава. Да, човека искаше 3-я Олимпиада. Вижте, никъде не им дават виза и не може да се... Като цяло глобално не е хубаво политиката да се меси. Меши спорта, 100%. Ние имаме уважение на цял свят. Аз трябва по принцип такива Садолаев, Саниш, Карелин, Лопес. Въобще хората трябва да се мислят да вземат пример на такива състезатели. Така, след протеста вчера се появи съобщение в сайта на Федерацията, че Станка и компания искат среща с Новиков и Семен да говорят. Обаче пак не бяха качили отговора на Семен. Няма кога ще е срещата, кой ще присъства. Мисля, че реално имат желание да говорят или това е просто да видят хората, ето ние ги викаме, те не идват? Ами аз не искам много да говоря. Мисля, че министър Илиев
добре разбра проблема, така са борбата. Той разбра, че какви трябва да диалог да сяда да говорят, да се разбереме. Крайно време, защото хората, ако една година не се борят, те, знаеш, губят и не е форма, те се тренират. Тренират със свой клуб, тренират с чужденци, ходят на лагери. Просто да знаят за какво се готвят, защото наближава Олимпиада, след 2 години Олимпиада. Нали пак казвам, има кларификация за борба, за конкуренцията, за турнири, за Никола Петров, за републикански и така нататък, европейски и световно. Най-важно е европейска, защото европейска, ако участваш, ще участваш и Това световно. отваря вратата. Вие вчера ли сте били на среща с министър? Да, бяхме среща и Министерството на младежта и спорта и бяха на такова мнение, че трябва да се прави отношение добра, да сядат да се говорят с съветниците, с федерацията и да правят още една среща, да може да видим какво ще правят децата. То трябва да се реши, защото няма време вече. Европейското е другия месец. Явно то решава съдбата на класическия стил на борца. Всички родител ще иска свое дете да тренира, да има успех и възпитание. Най-важното. Преди това човека, който иска да направи спорта, всичко дава дисциплина, режим. Това ни трябва оттам за млади поколения да ги научиме. Така, събира се подписка от клубовете за нов конгрес и ново гласуване. Смяташе, че ще се стигне до такова, защото вече май около 80 клуба са се подписали. Мисля, че редно е. Некой трябва да отговори, като няма ни като треньори, като една година нямаш успехи, нали гонят треньори, дали футбол, дали борбата. Ни така, ако продължаваме, не знам колко шанса да даш. И просто лошо, че много кратко срокове имаме. За европейски, за световна и за кларификациите за Олимпиада. Трябва хората в борбата да мислят това нещо. Да не унищожаваме борбата. Да не правиме геноцид борбата. На мен ме боли. Боли, защото цял живот съм трудил тази спорт. Само съм се борил и съм научил от борбата. Прави ми впечатление, примерно в социални мрежи, навсякъде всеобщото мнение, сигурно 95% от обществото си искат Семен, Кирил и са срещу Станка и коментират срещу нея. И тебе те обичат хората и българския народ и Семен. Как може да виж, че днеска обичат, утре отзад плуят. Аз това вече 100 години, 30 години съм в България, това знам. Както обичат, това един час може да те мразят. Това може да е вътре в самата борба. Затова трябва да държаш честа и славата за винаги, да направиш нещо хубаво, да не говорят. То има и такива. Ама тези хора, как да кажем, ние се бориме заради герба на България, заради народа, заради хората, феновете на борбата. Ние какво да чуеме някой, че псува отзад, какво ще ни каже? Ние да вършиме наша работа. Добре. Върха на не знам, за мен простотира как да го нарека, това, което се случи с малкия Нордин. Сигурно си видял клипове и всичко. Да. Виж, аз пак го казвам. Какво пречи едно дете да се бори и покрай този дете да може да стане втори, трети конкуренция? Може горна категория да го хване и там да го научи. Той дете се развива. Той няма да остане като дете. Той може кадетите, юнашите вече ще доказан борец, защото ти виждаш, че той плачи. Иска се бори. Още повече 2 години преди това е шампион и изведнъж на третата решава, че не може да се бори от нищо. И нали те казват, за временно пребиваващи нямат право да участват в големи състезания и тогава той ако стане първи, нека участва втория след него българин. Искаш ли да те кажа нещо? Ако аз бях на конкуренция на този дете, аз трябваше да плача, да се хвана, защото той ме надвил един път, аз искам да го надвивам на него. Така се развива борбата. Не, да не пускаме, той пак ще докаже. Той да не покаже, други чужденец ще дойде да ще го надвие.
И какво? Абсолютно. Тук българи нямат отговорност. Аз го гледам, правят състав, отиват на състезания европейски, загубят един кръг, го правят и се връщат, викат следващи път. Ние една загуба и оставихме спорта. Те си мислят, че това бащено идва и всеки път трябва да ги изпратиш състезания. На А туризъм. кой ще ги отговори? Отчети трябва да има. Харчили са пари за децата, трябва да има отговорност. Като загубиш, не трябва да отидеш. Пускай и други да отиде. Защото не е така. То това е другото. Самата федерация да сега взимат средства от Министерството още заради медалите от европейското миналата година и единия от световното. Ама какво правим, ако пак си без Кирил Семен и останалите другата година без медали няма да има и пари от Министерството? Сигурно и това трябва да го разберат. Ами, виж, пари може винаги да се намери от тук там спонсорите. Въпросът да пуснат децата да се борят. Загива спорта. Ако аз да не се боря, само да правя функционално или нещо щанга, аз ще забравя борбата. Тактиката, техниката, състезания, самата напрежение, самата чувствата, това всичко трябва да знаеш. Не само да тренираш на Фейсбук или Инстаграм да ги покажеш. Той трябва да се бориш, даже да не качиш клипа там, да съзнаеш, че искаш още да стигнеш до успех. Този ред на мисли, знаем какви светила имахме за треньори през годините. Сега виждаш ли добри български треньори в момента? Ами, трудно цяла България да те каже, че щом ни боли някой да каже къде са наши резултати, трябва да някой да отговори. Как може? Аз 30 година в България и минал съм всичко, обаче има отчет, отговор, състезател, състав. Това съвета трябва да сядат, да се решат въпросите и проблемите в борбата. Ако не, да остават класическата борба отделно, някой да отговори класическата борба. Много жалко беше и в началото, когато я избраха. Човек като Гриша Ганчев, който 30 години си дава лични средства от любов към борбата. Нали, да пишеш в сайта Гриша Ганчев вече е минало, после обвиняват ръководството старото, че откраднали някакви суми от федерацията. Ами, знаеш какво? Аз бях на избората на президент Станка Златева и никой не иска да види какви програми имаше Гриша Ганчев. За децата, за треньори, до трети места, с стипендии, с треньори, на лагери. Нови Той турнири. такава папка имаше всичко. Да, никой не иска да се слуша какво иска. Аз се радвам, че има такива хора, къде помагат. А други държави, като няма, никой не помага, виж спорта, нищо не става. Публикували сме програмата, която е богатство за всяка федерация. В същото време Станка предложи една страничка програма и... една страничка, а толкова като четеш, ти сам, аз 50 колко години искам пак да тренирам, защото има такива условия. С такива условия не трябва шанса да пропускаш, аз да кажа, че това ме боли, защото не искат да слушат. Явно имат друг мнение, друг интерес. Може и политическо, може и симпатия, не знам, ама тази програма може да се помолиш някой да ги пише, да ги използва по нея. Поне тя да използва. Да го чете, да каже това приемеме, това не приемеме, това приемеме, това не приемеме. Има точки, критерии. Значи тези неща, които ги пишат за него, нали, да пишат каквото решат, само че аз като го видях и ти беше в Париж, как се разплака при медала на Семен. Нали? Да. Това говори достатъчно, нали, какво отношението на човека към спорта и... Въпросът, че човека дигнал българска знаме, гордел България, че е имал резултат, успех и плюс това 24 години нямаше олимпийски шампион. Виж, чупи леда се чупи, Новиков стана втори натурализиран чужденец българин, който дигна български знаме. Както ти казах веднага след матча му след Армен е Семен. Тогава се получи. А ти очакваше ли, беше там във Франция, очакваше ли това да се случи? Ами да ти кажеш, че ние малко губихме много квоти първо. 6 категория. И това са намалена олимпийски категории.
ние имахме реална шанс да участват много. Тоест поне 4-5 участник да имаме Олимпийски игри. Ние много искаме, ама това с тая конкуренцията. Противниците трудно са с такива големи държави, 80 милиона, 150 милиона да се бориш, ама все пак кой последни години бяха призьор на европейски, на световна, те са доказани. Те трябваше да вземат медал. Как няма да очакваш? Ние очаквахме от Кирил Милов, очаквахме т.е. Новиков. Ето Кирил беше в друга категория. Очаквахме Айк да се бори както трябва и Едмунд да се бори. Нали? Това не е идеята. 4-5 човека да се борят. Да може да... Така според теб, кога беше по-трудно да си борят? Кога беше по-трудно да пиха по твое време или сегашната борба, като я гледаш? И като конкуренция, и като стилове, и сега, като смяна ако аз правила. да се кажем, ще кажете, че похвалям наше време. Аз съм се борил с много пъти олимпийски шампиони, двукратни, световни, трехкратни. Аз съм се борил и аз съм искал да надвием. Конкуренцията страшна беше при нас. И сега обаче, виж, че съдите много ни ощитават. Ни трябва да правиш равни срещи, само че те се знаят на кой да. Иначе, ако имаш чистата точка, трудно да те... Точно това, че с оглед правила и съдийски решения, май това е един спорт, където най-много голям фактор са съдиите. Да. И могат често да предрешат развоя на срещата. Добре, виждаш ли най-накрая край на проблемите, някакво добро бъдеще за... Аз виждам, че трябва да има диалог, да говориме. От наша страна аз мога да говоря, че ако имаме нещо, виновни сме да се стъпваме, и те, ако има нещо, и те да така да имаме, децата се пострадават заради това. Не аз, не ти, това става въпрос за цяла България. Искам да кажем, че ако има да сядат поне един час разговор, да се знаят коя турнир да се борят, къде да се борят, какво искат, кой треньор искат и така нататък. Тези разговори са водени, предполагаме с треньори и винаги се стига до там, че едните си искат с Суан, другите казва няма. Наше време и ние правихме промяна, нали, в федерацията, и макар че имаше успех и Братан и другите, и ние носихме толкова успех с Бисер Георгиев, с Чимишки, с Милчо Радулски, всички тези с Янко Шопов, всички, които сме имали, има успех, има резултат, има отчет. Сега трябва да има отчет, ако не, да сядат да говорят кой ще... Значи да сложиш треньор, той трябва да има свой екип. Без екип не работи. Не се работи. Дали е суслан, дали арменец, китаец, няма значение. Той трябва да има свой екип. Той избира екипа, работи 6 месеца или 1 година, той пише договор, например, 2 години. И после... Ако няма резултат... Това е най-простото и най-правилното също с спорта. Даваш някой поне година шанс, ако няма резултат. 100% как? Така и трябва да има и състезатели. Не може само треньори, и състезатели. Това ако има критерии, че участват тук, участват там, кой участва, конкуренция, всеки път аз да искам да участвам, да отида един кръг като турист да направя, това борба няма стане. Това другото жалко нещо, че си го казаха преди световното, не очаквайте резултати след 4-5 години. Ама това означава, че едва ли не казват, дайте на нас 3 мандата, в края на третия ще имаме някакви медали. Това е малко несериозно за най-големия спорт на България. 100%. Това се едно... шансата ти пропускаш и искаш да събираш отдолу чупливото. Не може. И да лепиш чупливото. Няма как. Може ли тази кръста, който моя ръка и да го пусне да чупа и после да събира? Няма как да стане. Трябва да ново да направиш, а това направено вече. Искам да кажем, че никой имаме, трябва да се държиме. Какви резултати имаме, дай Боже да се спазваме. Щом нямаме резултати, много трудно. И самата държава, федерацията, спонсорите,
Всички искат да има резултат и успех. Добре, ти за тази година все пак не са ли чул лично, примерно ти с Танка да сте говорили Не, нещо за да, борбата? ако има така, да сядеме всички заедно да говориме, може да е. Аз с голямо уважение щях да слушам и всички от федерацията, съветници, да видим какво ще правим борбата. Другото, което се сещам, нали, знаеш и в Сливен какво стана на държавното, не е ли доста сурово да накажеш Иво Илиев, талантливо момче, 2 години на тази възраст, при положение, че нямаме толкова добри борци, по-младите? Знаеш какво ще те... Просто само това ще каже, че винаги имал човека нерва е изпуснал, верно, че е ритъл, ама никога не е имал 1-2 години. Как се казва? Наказание. Да. Той трябва да има 6 месеца. Най-много 3 или 6 месеца човека да се съзнава, да каже, че извинява и че направих, защото не очаквах, че съдите ще направят, нали ти видя. И борбата не беше борба, той личи. Да. Трябва да се Имаше накажат. клипове. Значи такъв ситуация трябва да се накажат и двамата. Абсолютно. Както и нали, Да. нищо не се Не може каза за едното съдейки. стороно да вземеш това и другото стороно да не вземеш. Първо да обясниш защо правиш така точки, това на подигравка борбата. И някой любимец борбата ще гледа, ще каже, тая точка откъде ги измислиха, бе? Той не е паднал, не е станал. Как ще е 2-2? Нали, аз го гледах среща. Не е хубаво така. А второто стороно, че дисциплинарно Илиев не издържа нервите. Ви личи, че трябваше да му гонят само този състезание, да не му дават шанс, така да кажат, ай, дисквалификация и... Точно, нали, сега за един ритник в масата. Ама да ти накажат колко 2 ретници години. имаше до момента? Цял живот винаги имала недоразуме с съдите и така нататък. И тогава- Винаги има. Пак ще отбележа така една лъжа Ама на не е Златева. имала 2 години. Точно. Златева я питат веднага след случилото се, ето вижте ги ЦСК на какво ги учат, такова нещо не се е случило никога. На Тя другия що ден така излиза злоба клип да как мисли, нейн борец преди 3 години рита в задните части съдя. Видя го сигурно и този клип, го помниш. Аз не знам тя какво иска от ССК. Тя не е имала ли състезатели, които ритали, са псували, са карали. Аз помням тя като треньорка винаги скачала за дете и сега другите не може да скачат, що? И те са родили майки и бащи. Не може така. Едната да има, друго няма. Видяхме как реагира и майката на Иво Илиев. Добре, ако все пак предположим, че отидаме с пълния си състав звезди в класическия стил, според тебе какъв шанс имаме на европейското? Надяваме да тренираме, да влизаме в форма, да нямаме контузии. Мисля, че с федерацията трябва да тъчнат нещата, да пуснат да се борят с децата. Като гледаме глобално, нали, в националните отбори, ние имаме доста звезди на световно ниво. Почваме свободния. Магомед, Шамил Мамедов. Тия при жените Биляна и Юлиана са доказани от Да. всякъде. Семен, Кирил Милов. Това са ти 6 супер световни звезди. И вместо нещата да върват и да печелим още и още медали, ние... Аз казвам пак, наши спортни трябва да мешат политика. Мгм. Защото в момента, както гледам политическо, как ние гордеехме, радвали сме се много успехи и сега 2025-2026 година не искаме да участва никой чужденец. Как може така? То виждаме, че и в щангите същата работа. И там имаше протест за дигане на тежести. Те са за други проблеми. Пак политиката е отзад. Някакво послание към господата от федерацията би ли дал в края на разговора? Ами, те са, както каза, че наши колеги трябва да се знаят, че и те са тръгнали този път. Те трябва да знаят, че и те са били такива ситуации. Що сега искат да промянат? Що искат промяната така да не пускат да се борят децата и заловете и така нататък. И треньорите. Да връщат лентата, тъй как са тренирали. Без треньори ли са били?
тренирали с тези, които искат, като Станка Жо. и Щерев. Имала националния отбор треньор, имала 3-4 конкуренция. Те даже не се успели да знаят на кой да сложи състав, защото един и други бяха много силни. Винаги изпратили, идвали с медали. Втори номера отишли дружба или там разни турнири и пак са взели медали. Втори, трети номера. Тук не става въпрос за финансите. Тук става въпрос, трябва да задаваме конкуренцията, да се развиваме нашата борба. Нашия спорт без партньор не става. Колко да кажем, че и ЦСК-то 12 човек или 15 човек не може да се направи. Те трябва да участват с чужди лагери. Чужденци да дойдат тук. Едно време нас платиха да ходиме некъде да тренираме с тях. И сега тук никой не идва, ние ходиме там. Ти представяш ли? Ние молиме с некъде да тренираме, защото ще пуснем формата. Това не е хубаво. А ние трябва да седиме тук, олимпийски световни шампиони да дойдат тук и ние да развиваме борбата. А наши тук няма никой такава. Има там женската борба, ама с една-две категории не може. Това е... Ема то пак, ето Юлиана заради Серафим Бързаков и личният тренер. Аз уважавам него, той работи човек, аз негови труд оценявам, обаче не може с една-две момиче да направиш отбор. Той трябва да има цел колектив. Както беше доскоро. И както и така, и класически, и свободни стил. Ние сме една федерация. Трябва да се подкрепяме, да поддържаме, да може да имаме успехи. Щом няма това разбирателство, значи аз няма какво да го кажа повече. Сам какво да мога да направиш? Набиране, кофи, с това ще ходи състезание. Той трябва да имаш партньори. Не трябва да свържем успехите на този спорт до егото на госпожица Златева за Суслан и... Добре, много ти благодаря за този разговор. Сега ще помоля да ни подпишеш тази тениска с... Виждаш с... Кирил Самен и Магомед. Защото имаме игра с... Успехте и още на върха спортната Ето, може, да. Имаме, както знаете, игра с нашите зрители, който коментира под епизода с Армен Назарян. И преди това се е абонирал за нашия канал. След това теглиме томбола и ще спечели тази тениска, подписана от него. И сега е момента да изтеглиме. Ще помоля нашия колега оператор да покаже колелото. Човека, който ще спечели тази книга на ЦСК с автограф на нашия гост Александър Станков. И сега да видим кой ще е късметлията този път за книгата на ЦСК. Това е Пламен Тодоров. Не, Деян Иванов. Ще помолим човека да се свърже с нас. Армен, всеки наш гост, вече това е 8-о предаване. Димитър Бербатов беше при нас. Това хубаво, че децата да гледат спорта и да интересуват, да почнат да записват борба, спорт, какво дойде да родители да се гордеят, че ще има успехи. Да вярват, че ще има успехи. Всеки наш гост пише по едно послание. Ще мога да... Каквото решиш да ни напишеш някаква твоя фраза или нещо мото в живота, или пожелание. По-малко политика, по-големи спортове, успехи. По-малко политика, повече успехи в спорта. Да. Ви, уважаеми зрители, ако имате желание, може да ни подкрепите и в Revolut, като сканирате QR кода, изписан на екрана в момента, за което ви благодарим. Дата да пиша, не? Да. Днеска 07. Да. 03. Това ли е? Може да го прочетеш. По-малко политика, по-големи успехи в спорта. Много ти благодаря. Благодаря ти много. За нас беше
чест да ни гостува такова голямо български спорт. Желая ти, Искрено, здраве, щастие, късмет на теб и всички около теб и добри дни за борбата, да имаме поводи за радост. Благодаря и ще се радвам тук винаги всеки успял спортист да дойде да каже свое мнение и да слушат децата, да остават тези телефони, не знам, компютъри и да се занимават с здравето и в спорта. Това е най-важното. Вие, уважаеми зрители, бъдете с нас и следващия път. До скоро!